Говори Наталия Неделчева, за да ви покани да слушате предаването ни La Voz de Poeta de България по радиостанциите в Кориентес, Аржентина и Радио La Voz de Poeta в Венецуела. Всички вие творци сте поканени да участвате в нашата програма. Може да се свържете с нас по един от посочените имейли fipproducciones@gmail.com или natalia.nedelcheva99@gmail.com. Също и по телефоните 549 297 579 30 33 Радио Кориентес или 359 878 916209 Наталия Неделчева. И ние ще ви предоставим подробностите за участие в програмата.